Здравейте, геймери, аз съм Фрис. О, виж, снимам с 1000 в пуса. Майки, долу 4. Спрете го това! Спрете го, бе! Спрете го! Не от мене, Мари! Сачайте майка ми да ви питва! Ница 14. Казал ли съм нещо? Еми да, само викаш глей! И аз си много ти готин скина. Кога съм ви кал, глей го, бе! И аз си много ти готин скина. Това по-як. Така вижте, бе. Той има слушалки, бас яко. Така. Аре, продължиме минута, искате ли? А снимаш ли, бе? Шумкан, здравейте според тебе. What, тук има паяк! Дай, бич! Ела! Даже това! Мамка му! Убих го! Това, бе. Аре, някой да ходи за такова, за кожа да взима. Аз... Поня! Трябва библиотека. Зомби! Това зомби ходи назаде! Омага! Зомби! Хора, аз мога да ям. Аре, махна се. Намерих айрон. Аре, търсете. Кажете какво да направя, искам да направя нещо. Намери тако, изкопай мината или не, разберете се, един да ходи за крави, един да копа. Аз отивам да разкопавам на мина, къде е Аз отивам да правим мина, обаче не знам къде е оная стара. Не, бейте, тая нашата си копайте. Ама не знам къде е. О, къщата, бе! Там съм! Е там къде ти си Иван Диамант. Няма я. Оф, тая ти казвам да почвате по тая. Ама един да ходи. И аз съм нещо правиш бренч майнинг, бе. Арно. Така. Оф, леле, разваля цялата мина. Хо. Нямам факли. Спрете си ехото. Не, аз го чувам, как да го спре. И аз си слушай за на слушалки. Що веднага трябва от мене, бе, дева? И от мене Аз се. съм на слушалки. Слагайте се на слушалки, кой не е. Не имам слушалки. И аз не имам слушалки. Значи от ваза. Еми, фокто от нас. Ти че виж клипа какво става. Дей всички трябва да сме перфектни. Мани, кой го казва? Яси, ела ми хелпни. Не. Не. Некой, че излезна ли за паржоли или... Аз пак. Аз правя мината. А, и двамата правите мината, така ли? Не, само аз, той го няма. Аз видях и аз съм долу. Ела виж, че само аз съм долу. И аз съм аре бе, човек. И аз съм си не. Мари, какво означава примерно де съм Ми се чува нека ветър. А, Мари, Какво? какво означава това? Open to one. Едно ти кажа. Нали ти разказвах, бе, човек, вчера какво ти говорих? Да отварям сървъра. Не да отваряш сървъра. Оф, ще ви обясним после. Аре, кажи сега. Що по време на клипа винаги ме питаш кой значи го не знаеш? Еми, и тъмъй не те да знаят. Те си знаят бизи отдавна. Бе, аз не знам, ке обясним. Какво ще обясним? Просто го отваряш като сървър. Обаче само аз имал съм вътре. И други. Това супер. И аз си иди за такова не се ще ме гледаш. За крави. Кожичката е. Направиш библиотека. Да. Това е добре, че са го направили да се поправи трудна книга, защото преди бах ти колко лесно се правеше. Ще ход да ям. Аз им да ям. Ето тук сме сами са.
Яси, ти тук ли си? Яси! Как говори, бе? Да, тук съм. Иди за крави. Тъмно е, бе, човек, казах ти. Пая да спим, чайки на майка. Аре, идви. Спим. Идви да спим. Айде. Къде беха леглата? Втори етаж. Но да. О, какво да съм толкова тъп. Мога да не. Okay, I'm going. Абе, бе, чакай двойно. О, гъс, свърши ми кирката, what the fuck, motherfucker. Така. О. Крипа ли грана? Не. Ти къде си в момента? Навън? Много далеч от къщи. Обаче, така. Ходи, ета ли после се телепортирай. Да, бе. Ама ти стой в къщата. А? Стой си в къщата. Това много ясно. Правя тук енчантинг. О, зацепи. Така. Ой, на мене. Това от сервера си. Прави се. Да. Не ми върви перфе. Докато с кантаста, като с ним лагва, брат, че направо се къса. Така, значи, тук ще има коридорче. Тук би трябва да седи и така. Ей, така, тук ще си това. Ама гъб 15 000 ендермана на едно место. Тук е така отстрани. Ау. Точно. Така, тук си, тук библиотекти става точно, да. Тук са, тъй като и да вземеш, ще направим библиотеки. Крава. Ще Бай, има- бич. Много край трябва, човек, много. Знам, че. Трябва да направим развъдник за крави. Ето кравите за коси и за млеко. Глей, какво правят? Тук колосто седи сам, кой слага кирки? Майка май. Глей, глей. Така, паузирам за малко. I'm here, guys. Така. Ела ти как почнах. I'm here, guys. Мочан. Мочанг. Помага много крави. Тук ще седат инструменти, само Майкъл трябва да го научим да реди, защото той не обича много. Като гледам, колко ще всичко реди. Много мързива човек. Той не иска да ги реди. Защото няма много време. Да, бе, страшно, да. Бах ти колко време човек. Омага колко Много много. аз си мислим, че крава переве, бе. Той се човек, Какво? ти нали каза, А това са кравите между другото. не бе, ти каза, сигурно, колко крави. И аз викам, че това е крава, си помислих. Аз викам, че това е крава, си помислих. Крава беше човек? Имам 8 биф. Окей. Окей. Взимам ногти. Мочанга.
Крави. Come here! Юю, снимаш? А? Снимаш ли? Омага ти си ти кажеш. I am an idiot. Е. Привет, как мръсни. I have 14 beef. Дай, 16 beef. Аз обича злато тук. 17 beef. О май гад, пара две от нея, взимам една. Fuck you! Fuck you, крава! Yep. Яки пики. Да, you fucking крава! Ще бъдеш жертвана за добрата кауза на Фриз. А, така, убий крава, Бе. спаши живот. Fuck, I can't kill it. Убий крава, спаси живот. Имам 22 паржолки. Сега мука и се върни тука. Убий крава, умреш. спаси живот, така. Усетиш гнева на титаните. О, there are a lot of cows here. They die all. Die, you fucking bitches. Kill them all. Стига, ли? Прасета, крави. Ма те сетиш? Мале, трябва ми помощ. Кой ти трябва? Ега толкова много дзурове, къде има тук. Омага, трябва ми бомби. Трябва ми помощ. За кравите ли, бе? Две такива крави. Избивай ги. Вече ги поизбих. И прасета! Уа! Туч! Не бягай! Don't run! Не бягай! Ела бе! Мога не мога го хитна. Удари. А така, трябва се учиме да коментираме, само без да мълчиме. Окей, имам 33 кравешки. Чувате бакграунд музичка, така мога да снемете да танцувате, докато ни гледате с Ела бе! попите. Имам 33 кравешки бифчета и 15... Хора, тук мисля да направя нещо като стаичка там, къде е гръмна крипъра. Не знам какво ще има. Ела бе! Обикараш ми в кръг ти. Тук ще го оставя това. Чупи ми се меча! Фак! Ще бия с кирка. Да бе, тя взима по повече демидж. Сериозно ли? А да, тя взима по повече демидж, колкото с ръката. Не, с меча имам напред. Казвам ти, с ръката е повече демидж взима, отколкото с... Да. Много ясно. Окей, избих ги всички крави и прасета. Имаме 40 едно кравешки и 20 свински. Какво? Тук има врата? Не. Где приведе ми се? Ако намериш сърце или нещо, това ще е хубаво. Ще умра? Няма, ям. Какво направих, това не знам. Така, тук сега ще направя желаните стълби от ясен. Или по-точно нинджата. Какво е ясен? Какво това е ясен, бе? I found nothing! Нанап. Дей. Това ще е добра, между другото. Да, планина. Не, това не се получи. Планина. This is not working! Планина. Die, you fucking pigs! Киквайте ме, колкото можете. Път ти седиш у сървър, ние как да спим, да му да разберем. Нема спите. Ти чекаш. Да, аз чекам. Майко, аре гледай си работата. Майко, Ти са бати ме ядосал, бе. що? Що? И аз си пак такова, си пак с лимонада, прибрах я веднага я изпи, са пак трябва да вадим. Какво ти Но як те ме ядосал, казвам ти. Колко кожа събра, бе? И аз съм чубасен. Бая. Мари? Колко? Мари? Да. Какво да правя? Мина направи! Мината. Не ми се прави. Мога, то крипър ме следва! Тогава нищо не прави. Бук! Не прави нищо, стой. Ако я си иска, той да прави да това забавя нещо друго. Ако иска. Прави си И ми! аз си го вече го правя. Зах, ако иска! Ти стой и гледай. Тиква! Добре, сега ще дам една задача, обаче ако ми искаш по-добре не играй даже.
Какво? Тук да го направиш цялата стаичка от кобълстон. Добре, И да аз оформиш. искам, дай ми се, моли и лопатка. Аз сега ще кажа, тя пата свърши. Виж, има един малък чест, къде съм го оставил там. Искам да рееш инструментите. Чули? Къде е честа? Иди там в стаята с честовете. Там ли? Добре. И там съм оставил един чест и седят инструменти. И ги реди там, защото ти в чест с кобълстон слагаш такова дърво. Или не си ти, не знам. Ако може да ми дадете лопата, Еми направи си от тайра, обаче гледа да не прекаляваш. няма една ще направя. И аз направиш една рестоя. защо има паяк тук, бе? Омага, тук се спалнат. Ела, бе! Бах ти прасете! Мари, ние сме много тъпи. Тук има Значи, ендърман. Мари, ти помниш ли си, като играхме Майнкрафт преди, ще колко много колостоун има? защо А сега не? колко малко има. Ендърман. Фак! Еми чупете мините, бе. Майки, направи ми на мен една лопата. Може ли? Да, ела, вземи тая, Мари, къде аз я направя. Кое ниво сте, бе? Аз 0. Ето, И Мари. аз съм много, не ми трябва лево. Аз съм 6. Ето. Аз правя тук, Мари, само колостоун, колкото кал, по-яко е. А лево за какво е? Прави стаичката. Енчантваш. О, Мари, искам да си направя Да, коридор. Аз няма да бързам, ще си направя всичко както трябва. Ди. Всичко както трябва. Ток и жица искам да бъда. Ди. Ток и жица. Знаеш какво мога да почакам? Аз си. Малко да умра. А я са Аз и- намерили кожа? Колко кожа? 25. Ого, прибири се. Аре, телепортвайте ме, хора. Са телепорт. Пек! Как се пише? Умре я. Бързо мен! Алкохолик! Ау е. Он май вече умре. Не О, бе, не съм умрял. телепортирал. Тихо. Тихо. Дай ми. Мари си ти. Да, дай ми кожата. Стой, я ме погледни. Аз съм тук, бе. Така, обърни се. Брой до 3 се обърни. 1, 2, 3, 4, 5. Обърни се. Ладе! Знаеш, че с пача ми изглеждаш все едно имаш лава върху главата. Мари, може да ми пратиш пача. Дръж. Аз па с пача с това. Ето ти кожата отзад. Аз па си мисли, това събирането са паржоли си мисли, че това е кожа. Ето кожа, бе, човек. Да, бе, човек, аз ще си казвам, омага. Мари, ела да видиш стачката, дали е добре. И аз и я ми дай. Чакай, тук да вземем листове. Готова е. Даже осветлих. Мора ти дам. Нищо. Мари, отивам да пренеса честа. Всички се пазат. Имаме 10 книги, 21, 24. Мари, то чест. Пазете ми още едно листче, бързо. Нямаме дърво, някой трябва да иде за дърво. Колко ще имаш? Мъгъл, много сме бедни, бе. И аз това и викам, всички да бързи я правите. Омага, къде изчезна Имаме 26 книги, сега правя библиотеки. Как беше така ли библиотеката? Библиотеката здраво ли беше? Да. Да. Чакайте да нареда първо книгите. Мари, дай ми да опеча това. Златото съм го опекал, я го извади. И го нареди в честа. Не, златото не е. Отивам за дърво. Бракни опечките, има злато. Вземи го и там ми нареди. Окей. Отивам за дърво, само си направя. Майки, направи ли стаечката? През това време помисли какво ще има там. Твой избор. Какво би има? Там ще бъде чест, аз го принесам. Там ще бъде енчантнатите работи. Я ми метни това, паржолите. Стой. Ела. Да ги опека. Кой иска? Ето ти паржолите, ето ти бутовете, ето ти това. Аз отивам за дърво. Но нощ. Аз имам меч. Не ходи, бе, не. Че да стане вече. Ето вижте, трябва ни още един наред.
бе, Майкъл, стига, че и това, бе! Що правиш така, човек? По-нова ден! Ти си Или сигнал, ще спиме и ще стане ден. Що ме лъжеш, че вече не обичаш да читаш и играш Survivor? Играм си, Пък как читваш? Какви са тия работи? Аз си го играм на мирно, без зомби. Да, боза, бах ти читовете. Survivor без читове няма. И аз си върних там, къде си Ти беше. знаеш Captain Sparkles какво прави, Яси? А? Знаеш ли Captain Sparkles какво прави? Nope. 40 епизода не е умрел в Survivor си. Точно така трябва да бъде. Умреш ли от Survivor, няма смисъл да играш повече. Някой да ми хелпне. Тук ще седат енчантнетите работи, бе. Кой ги слага? Ти каза да сложим арморите. Армори, бе. Ние нямаме армори, ти армори съм ти казал. Я ми дайте един чест, бе. Не, аз си направя. Отидете да спите да идем за дърво. Айде, стига, бе. Къде отидеш като дърво, бе? И аз си затвори вратата от мен. Аз легам, да киквам ли? Не, Ай, Мари легна. идвам. Хайде, Яси. Яхи бързо. Аз го Аре, видям. бе. Легна. Яси легна. Кое? Да, Няма да да, умре. да. О, фас ли ще там няма стат. Яси мерещи кракада. Обичам този мир. Ние вече не сме скабъл. Ани, то крипър ме! И аз съм с гръб и он иде след мен. Как ме види то мухъл, бе? Вече са болни. Аз мисля да направя чест само за храна. Еми, честа за храна е го е. Е, тука! Точно е там. Тук ще седи, чакай. Там, да. Е, тук искам да седи друг чест. Нека окей. ходи да А, прави. да, слагай тук и храната, слагай. Така. Да, бе. А Мари. тук ще... Спрей, бе! Аз съм, слушай. Така, аз отивам за дърво, и аз отива за камък, ти отиваш правиш там неща. Аз правим тук къщата, обзавеждам да чисто. Мари, че не направи ли енчант кутията? Чакай да снема за обсидиан. Ама диамант точно не ги харчим, да знаят. Трябва да се направим кирка. Да чупим обсидиан. Да, обаче няма ги харчим сега. В смисъл, ще намерим още диаманти и тогава ще направим кирка. Знаеш какво? Аз и Яси ще купаваме до кой левел. Яси, имаш ли кирка в тебе? Мари, що като е ден, пайка не ме закача. Що не те вижда. Да, казах Да. пред него. Не те, в смисъл не те вижда, през деня не вижда. Аз ми що добър. Имам кирка, да, Фридис. Мари, им 64 непреработено дърво, да взим ли още? Ще взим, докъде не ми се изхарят цялата кирка. Браво. Варам да очисти, тук слагам тия гъби в това. Ендър перо. Не бе, аре тук храна. А, да. Сложи я там тази гъба. Аре, тя не е храна, по принцип обаче аре. Аре, слизаме в мината, идвай тук. После да направим всичко от стъпали. Гледайте таванчето, тук го чупете и аз я поможе да щупим таван. Омага, верно, то това някакъв. Е така да не може да сложим стълби после. Така, дай. Те това тук. Виж как се бие главата от тавана и се забави. Да, бе, това е много гадно така. А що? Не мога да разберем. Майкъл, що си копал, ходил? Така ти е стратегиката ли? Ти откъде знаеш? Да правиш така, ходи надолу. Мари, може да питам нещо? Това. А ти как си го направил монитора? Всичките ми да са ти на най-големо или най-малко? Как така всичките ми, бе? Нищо, аз си го направя така. Демек екранът ти е по-голем. Да бъде и целият екран. Да. Не, аз не мога да снимам така. Омага, паднах! Слайм! Тук има злато. Омага, Мари! Да, и слизай, аз съм долу. Тук имаше един слайм, Яси. Мари ме вече 2 стака. Яси, и там има злато. Ела с мен. Омага, едно вълкче. Зомби. И аз чули пиратката къде гръмна. Да. И аз. Аз не живея до вода.
Живее малко. Съвсем Плаши. Аз на 100 крачки живея до вас. Малко. Мари, вече 2 стака по 64 обикновено дърво. Не работим. Така, тук имаме редстоун. Идва и аз, ела тук. Къде на там? Тук виж горе. Ти имаш и лопата. Не. Мари, 100 Майнкрафт тук направи само до 64, а не до 100. Това тъпо до 100. Що? Не, верно, яко, ама не знам. Така решил. И едно преработено дърво. Ама тук има лава. Едно преработено дърво да не са 4, а 10. Я мактете за малко, защото тук май има... Сеща се по... Даймонд. И аз си, ела тук правя мощи и гледай да не паднеш. Окей, оу. Ти кажа тук... Нищо чудно да има диаманти. Тя човек не слага и чупи, бе. Чупи го ти за по-силно. Там има обсидиан, точно така. Супер. Има си обсидиан. Скоро си направим енчантко ти я ще имаме. Така, и аз си гледай тук да не паднеш. Аз ще обърам. Аз хора там. Така, експорзи, искаш и торча? Не, аз имам и... Мари, имаме 3 стака по 64 непреработено обикновено дърво. Събирай. Точно малко ще се Ама убивай крави повечко крави. Аз сега не видях ни една. Търси, моля те. Трябва. Така. Ето го обсидиана. Сега ще спра водата тук. Спрях я. Омага, скелет. Хора, тук има лапис лазули и мисля, че има дънжа. Не, това аз го сложих, омага. Ей, тук има айрон, бе. Не го ли видя? Аз не съм го взимал. Тук пък има такова. Редстоун. Тук нагоре ще експлорирам след малко. И аз си обиря айрон, тя ще се кача да спра водата, защото се мъчим. Охо, лапис лазули. Чакай да видя кой левел съм. Мъгър, сто ми се Тук сме 15, тук би трябвало да има диаманти. Би трябвало. 70%. Тук се ще видим. Айрон. Кол. Така. Сигурно ще правим филм. Може би. Давайте идеи. Така за филм. Не, има една. Обаче тя на майки и още не ни я казва. Я разкажи каква ще е. Така, мислих да направим една идея, примерно такова. Измислих друго заглавие, страх в ада. Примерно те пуска в един лабиринт и откриваш път откъде да избягаш. А пред това време ни такова, ще пуснем зомбите, някакви такива работи. Добре ли? Ако е добре, пишете на коментари. Може би. Мари мен ми страши Айрон кирката. С Херобрайн, примерно. Направих си една такова. Омага слайм! Убиви! Направих си една камена, чули? Вече има камена. Съберем поне 5 стака. Аз съм гладен. Убиви, трябва да изслаймаме за стики пистън. Казвам на Яси да такова да убия слайма, че ни трябва стики пистън. Омага. Къде умря? Къде умря? Не знам. Хубава работа. Кой те уби, Яси? Мога, що не мога да си да взимам. На беда. Крипър. Криперите са май най-силните. Ендерман. Да, бе. Ендерман като удар по колко хъпа ти взима? 4 сръчица. Малко ли? А крипъра може да убие целия. Не мога да убие целия. Тества само, не мога. Тук има голд. И аз ти имаше скъпи неща, нали? Не, Вие двамата с майка въобще се не пазите.
Не ми опитвам се, човек, не го видях. Но оглеждай се. Дойде зад мене. Мари на рождението ден ще бъде яко. Не знам. Без телевизор. О, ще има дъбстеп само така. Някой да ме телепортне, майки, телепортни ме при тебе. Не знам как. При мене, бе, при мене. Аз съм как. Как не знаеш, бе? Ти го... Еми тъпа, дестро не става. Как Дестро не дестро, се бе? деструва, верно е. Мога да съм глупав. Нямам нищо между другото, нямам нито кирка, нито... Еми, намери пътя къде си бил. Аз виждам къщата малко, така че не съм се ограничил. Да, намерих го. Айде, Мителе. Да, намерих. Аз пропаднах. Къде си умрях, бил? не съм. И ми покажи. Да, тук ли си бил? Мари, имаме една яко невина. Още О, слайм, долу има слайм. О, не, това е крипър. Бързо. Гледайте сега колко е пичен, ще го бутна в тази мисия, айтемите. Убий го, моля те. Убивам страхва невроз от крипър. Охо, браво, бе, крипър. Гръмна ли това Да, пича бе. фак? Взимай тук Ти си тия напад. работи. Взимай там Сега злато. трябва да си подреда глупо и тази. О, още един крипър. Бутнах го в лавата, гори копеле. И гръмна в лавата. Много рикопер. Лагна ми. Така. Ей, аз сега ще дойдам. Ама гън, фриз, дай ми торчове. Не, имам. Не, май. Нали ти нямам. казах да вземаш голда, бе? Имам, бе, ето ги, ето. Не. Що не взе Да, голда? ето. Какво? Що не взе голда? Чакам я да стигна до там. Ето тук му уби крипъра. Абе не, бе, аз ти казвам да го вземаш сега. Аз го взем вече. Защо не мога да? Because it's lags. Още един крипър! 7 или 8 вече. BTV. Та няма нещо крипър спална. Къде, бе? Аз Еми, сам- гледам Аз крипър. съм монстър спаунър за крипър и не съм срещал никога. хора! Събирай всичко къде виждаш и аз. Хора, трябва да събера дърва, ще да си скъпя и Аз ще... мислех, че ще кажеш нещо. Трябва да си лягам. Не, ще да си скъпи, ще дойда. Към и 40 съм тука. Викай. И да става нещата от къщата, че пукнем. Що става нощ? Мари, имам 5 стака. О, Мари, ето почнаха. Почнаха, Мари, някой да ме телепортира. Някой да ме телепортира, почнаха, Мари, ще загубя всичко. Не мога да телепортирам, защото и ние не знаем къде си. Иди в къщата. Ние не знаем къде си. Още 4 дърво. Абе, отиди си направо къщата, бе, за 4 дена втори си. И си изберете... Гледат ме зомбите, моля да не ме бие, че съм на едно след и половина. Вратата от къща ни е отворена, да палеят крипарите. Некой отвори от лаза. Аз имам навик да затварям, така че... Затворих. Аз ще се скрием долу. Отидем се къпем. Ще затворим. Излез от сървъра. Да, Отидем се... Не, срещу, че сме таки кнали. Ого! Имам добра новина. Намериха Равин. Какво намери? Равин! Окей, this is good news. Я ме телепортни при тебе. Гледай се на телепорт. Ти се телепортни, обаче чакай. Айде телепортирай си. Ей, как беше тъпа. Твоето име към моето. После не знам как ще излезна, не? Онга, защо е... Ала! Ого, то скелет как ме плаши. Крипър. Така. Гръмни ми грава! Така, браво. Не ми гръмна, браво. Злато.
Аре, телепортирай се. Не става, бе, баси глупото, бе. Ти си опит. Пиша, дразни ме. No. What the fuck? Аз ще... Бахти човек. Не мога да експорнем си. Стилагаме! Не може да експорна. Какво става? Какви са тия звукове и ехо чувам? Аре бе! What the fuck? Hello. No, what the fuck? Hello. Топ. Видео ми се Но сметнем лавата. Оле, то сигурно ще ме убие са. Малко кръв и зомби! Две зомбита! Убиват ме. Стига бе, Ясене! Глей да не умреш! Глей само да не умреш! Ела тука ми помагай бе, къде избега? Аз се пием тука с зомби и с такова ти си избегал. Да, аз може да се обърнем Бързо! Айдото умре. Ще ги бутна в лавата. Ой, бе, то скелет не мога удара, гличам се. Мърдни, идвам! Педал. Ще ни свършиха айтемите. После я знам как ще се върнем в къщата. Майкъл. Тук има. Къде не събираш айрона? Събири всичко айрон там. Бе, какво правиш? Какво правиш? Бързо! Я ми дай сворда, аз ти покажа. Я се маха, бе. Дай ми го бързо, чуме гон 200. Ела! Глей са коста. Са всичките направо тук. Я елата пилен за прибатко. Глей са коста. Тук всички ще ги избият. Какво ще ме закачате ли още, а? Аре, майки! Ой! Скелет! Не знаех как! Не се телепортири при нас, май, гледай само тази простотия да не я направиш. Не, телепортнете му къщата! Майки, и стой в къщата, моля те. Да. Телепортвай го в къщата, Мари, имаме ли чест за... О, чакай, аз ще телепортирам, защото майка не е възможно да телепортира. Мари, телепортирай. Ще умра. Къде си, бе, Нитко? Мари, къде си да дървет, чом пек сака непреработено дърво? Рандом. Ето тук. Рандом, Ето тук. При камъни? Абе не бе, глей го. Рандом чест. А, да. Но пълен. Верно. Аз съм почти пълен с дърво. И аз си остави всичките. Ай, тук има някакъв дънжън, бе. Мари, пълен съм целия, абсолютно целия съм пълен. Разбрах. Така, яйцето го слагам, не, яйцето ще го изхабя. И имам супер готина новина. Сега като се прибърна ще направя армори за 3 бе. Какво ще направим? Армори. Обаче изчакай, не съм сигурен още дали ще... Бе, кажи ми къде да сложа такова, да сложим още чест. Аз ще направя още една старичка с честове. Не дей. Вече е право. Не дей. Абе, спокойно, я ела виж каква е. Ела виж каква е, знаеш колко яко ще стане. А, да. Добре. Яка е. Ама стига толкова така. Чакай, това че Стига, представя.
Стига, само видим ли, че е големо, а чупим. Не е големо. Абе, ясен и натам трябва да е. Да, е така. Аз сега че щупим, само се приберам, чупим я. Аз ще пикалта да сложа камък. И аз съм почвам да се чуваш някакво много гадно. Добре. Нещо като забиваш от него така. Не, някакво ти се деформира гласа сега. Нали знаете, че вече като дроновете, нали не мога да се давите съседно и почта да ви взима от хъпето и не мога да излезнат. Защото ви бие и вие потъвате все повече и все повече. Не, трябва да чакаме сърцата това да ни падне. Не бе човек, слушай ме, нали като се давите и почва да ви бие и не мога да излезнете на повърхността, само ви бие и ви дърпа надолу и надолу. Нали беше така преди? Сега вече не. Омага, намерихме много лапис, лазури и злато, бе, хора. Язи, готова ли стача? Да. Само сложим едно такова, един такова. Кой знае каква е голема, като чух колко копа. Ние копахме за да сложиме капни. Някой да ми донесе една нова айрон кирка. Спешно. Да ми направи. Че има лапис. Не, майки, виж как. Аз тук слагам. Добре, чакай. Тук слагам всички дървени неща. Аз не знам. Включително и торча, той е дървен. А саплинга къде е? Саплинга? Аре бе, някой ще ми донесе ли? Не мога. Но всеки не може, аз само може. Майки, какви глупости слагаш тука, бе? Тук всичко се слага, Яси. Тук е Няма всичко. Дър... Всичко е, бе. Дървото. Дай само дървото. Само дървото. Не! Преместете рандом честа в... Аз пека айрон. Аре, донесете една кирка, бе. Аз ще се убия. Абе, няма се самоубиеш, това survival. Марина, едно сърчице. Ей, има ядене. Има храна. Ти па само се самоубиваш. Е тука. Ние гледаме да умираме, ти точно това правиш. Не раземеш всичко. Взел съм. Представи си, че оцеляваш наистина и какво видиш? О, много съм гладен. Взел си метак мила път и две пържоли. Майкъл. Какво сакаш? Сакам. Бахти. И аз съм, ела ми дай една кирка. Айде. Къде си? Така. Так. Хвърля тук долу. Сега ме върни. Майки, къде си? В къщата ли си? В къщата ли си? По къщата е. Да. То. Окей, всичко е перфект. Само ще взема едно дърво, да направя още една работилничка. Мари, Мари! Аз като ходих имаше на Чува се смърдело гадно ехо. И аз го чувам. Даже сам себе си като говоря се чувам. Аз ме се чувам. Я не телепортирайте. Не мога. Я ви какво правите. Ми сме от друга страна. Добре, браво. Марта, направи ли друга страна само за печки? Слушай, всички, сега чупя рандом честа, всички вземете по колко айтеми могате и сложете в един друг чест. И тук той чест си само дървото, лагна ми. Така е. Готови са. Аре, сега слайдите тук. Всички, това рандом честа е тук. Само Cobblestone и гравел да не виждам тук, които ги делиме.
Готово, така. Марио, тук ще направя още една стаечка, в тази стаечка знаеш какво, че има печки. Има един стак тук такова. Вижте колко такова има, колко лапис лазули. Вижте лапис лазулите. И сега 34 злата още. Аз сега имам. Сега айрана. Почвам да правя армори, хора. Кой иска тук да се реди? Не се съмнявам. Какво правите и тука, бе? Тука няма да има стаечка. Аз му казах. Няма да има стаечка. Чай го избутам. Тука няма да има стаечка. Ще седи. Тук няма да има стаечка. Искам я само ли? Правим ти, бе, Лигло. Вие не мога да работиш. Кирките и тия глупости къде ги слагам? В там с енчантинг това. Ела. Виж, бе, виж, какво съм ти швърнал, куча мръсно. Ей, дай ми още айрон. Окей, чакай. Да даде и на Майкъл Пайкъл. Майкъл, 961. Я спасти Майкъл. Къде трябва да си оставям тия неща? Оръжията. Фърлихме ги. Какво? Къде трябва да оставям оръжията? В тела. Аре си направим такова, къде примерно като ти свърлиш някое нещо и да го изгориш или ето това. Както за трябва да сложим. Да, ето такова някакво. Така. Да потърсим? Кактус ли? Да. Не трябва ни такова. Я ще потърся. Трябва ти пустиня да намериш. Търси и кравички. Окей. Окей, муки. Я, ти ли си взел единия чест? О? Ти ли си взел единия чест? Не, честовете са си там. Не бе, смисъл едната част. Ти си остал. Не. Остав си. Тук се скъпоцени, тук кобълстон и гравъл. Остан кобълстон. Няма бамбук. Така, тук какво ще седи? Да. Тук какво ще седи? Тук ще седи дървото. Тия двата честа са рандоми. Така сега ще ги подредя и... Захарната тръстика къде отива? Някой ме е затиснал! Аз съм те затиснал, там няма да има стаечка. Излизи. Излез. Аз съм ти дал армори, майки, служи си го. Благодаря. Това е честа с дървото, само да знаете. Тия двата честа са рандомни. И седят само купчета тук, дървени купчета. Аз съм много си секси. Нали? Къде ми е дървото, бе? В едния чест. Намери. Не бе, това тук. Тук седи кобълстона, тук седи храната. Гледай колко малко кобълстон имаме. И трябва ровичката, бе. Отиди за бренч. Имам, бе. За бренч майнинг. Нали знаеш какво е бренч вече?
Не е тука. Омага, тук има пая. И крипър. Това е да отидем да разширяваме да се камък, нали? Да, е тук има и крипър. Аре, моля да го моля. Аре го натиснем и двамата. Така аз му отвличам вниманието, ти го натисна. Как се подигравате с горкия крипър? Имам много гадна физиономия. Стои гъби. Така. Намерихме диаманти, съответно с мафака. Колко диаманти намерихте? 4. А ние не намерихме диаманти. Мама го намери с тия бамбук. Взех на тръстика. Си му викам бамбук. Сега не ти не си хвърлям увелката в банан. Аре, махай се. Намерих медуза. Медуза! Такова, сквид. Тарантула. Взех инк. Взели такова, да, и това ще бъде епизод, да не ви харесало.